И, драги зрители, наблюдавате 15 априлското спускане на Милен Кръстев и Никола Кръстев, Ястребец 2, 2011 година. Ето, за Family. Миле, кажи нещо на майка си. Оп. Айде, войче, можеш да изпратиш един поздрав, карайки. Ето, учител в ските, показва завидна техника. Класа и респект. Разклона за между Ястребец 2 и Ястребец 3. Естествено продължаваме по Ястребец 2. И сега секунди за реклама. Ето Миле, показва къси верижни. Леле, Миле, ти направи 30 завоя в метър. Гледай какво става. Това е ритъм, това е Миле. Играй, вече не мога да си пребоя. Вече ме откъсва. Сняг и прах. Очакваме старшия ни треньор да се появи през това време. Секунди за една панорама. Иде. Ето. Наблюдаваме Никола Кръстев, старши, олимпийски стил. Оп! Браво, момиче!